Здравейте! Тази нощ значителни валежи с гръмотевици ще има на Централна България и планините в Югозападна. Утре отново предстоят такива явления. Оранжев код за интензивни валежи до 65 литра на квадратен метър и гръмотевични бури е обявен в тези области от Северна и Северо-Източна България. Остава и опасността от градушки. А в районите с жълт код количество на валежите до 25-30 литра на квадратен метър. Максималните температури в четвъртък ще са по-ниски от днес, между 27 и 32 градуса. В столицата около 27, 29 в Пловдив и 30 градуса във Варна. Вятърът ще е слаб до умерен, а в районите с бури и силен. Днес имаше средна по сила геомагнитна буря от степен G2. От утре до началото на следващата седмица вероятността за такива явления е малка. В четвъртък и по нашето Черноморие предстоят краткотрайни на места интензивни дъждове с гръмотевици. Има опасност от градушки. Максимални температури там между 27 и 30 градуса. Утре в планините краткотрайни, временно интензивни дъждове и гръмотевични бури, плюс опасност от градушки. Максималните температури ще са между 15 и 18 градуса. В петък над Източна България краткотрайните валежи и гръмотевичните бури ще продължат. Към събота повече слънчеви часове, но не е изключено на места в източните области за кратко да превали дъжд. Тогава започва постепенно повишение на температурите, което ще продължи и през следващата седмица. Във вторник очакваме максимални температури между 33 и 38 градуса. А сега останете с BTV.